Ще ви представя кратко обяснение за хората, които искат да управляват дистанционно врати, штори, бариери с двигатели, чрез Wi-Fi модул, дистанционен модул с обикновено дистанционно управление на двигателите. Този комбиниран модул позволява на хората, в зависимост от техните предпочитания, да управляват вратите си с приложението Tuya Smart, с смартфон или с обикновено дистанционно. Това е комбиниран модул, с който при първия вариант, чрез монтирания от Wi-Fi модул в комбинираното устройство, за тези хора, които предпочитат да управляват вратите си с приложението Tuya Smart на смартфон, съответно натискат бутона Open или Close и отварят или затварят вратата, штората или бариерата. Втория вариант, за хората, които предпочитат да управляват двигателя с обикновено дистанционно, съответно натискат единия бутон на дистанционното за отваряне или другия бутон за затваряне. Това е най-модерният начин за управление на автоматична гаражна врата или ролетна штора. Управлението става паралелно по два възможни начина: за вдигане на вратата, за сваляне на вратата или за стоп на вратата в междинно положение. През Wi-Fi мрежата, през интернет. Необходимо е да се качи съответната апликация на телефона и ще можете да управлявате гаражната врата от всякъде с вашия телефон. За целта обаче Wi-Fi модула трябва да е в обхвата на домашната Wi-Fi мрежа. Когато не сте на адреса, можете през интернет да отворите вратата за извършване на доставка, на сервизна дейност, за обслужваща дейност или просто да пропускате човек или превозно средство, след което да си затворите вратата отново по същия начин. Желателно е да имате монтирана камера, която да вижда вратата или штората или бариерата и да наблюдавате и контролирате целият този процес. Сега ще ви покажа как с приложението Tuya Smart може да отворим решетката на офиса. Ето е решетката на офиса. Тя е пусната. Съответно, натискаме бутона Open на приложението и решетката ще започне да се отваря. Ето е как решетката се отваря. Решетката на офиса се отваря. Решетката на офиса вече е отворена. Сега ще ви покажа как да отворим вратата на самия офис, който е с електромагнитна брава. Ето електромагнитната брава на офиса. И вратата се отваря. Има и звуков сигнал на вратата. Това е времето за 10 секунди, при които се възпроизвежда говор от модул за запис и възпроизвеждане на говор. Като самия запис е произволен, какъвто вие си решите. В момента тук е записан: вратата е отворена, заповядайте, влезте. Това се произнася в рамките на 10 секунди, в които вратата е отворена, и по този начин ви подканва да влезете в офиса. Обикновено за около 10 секунди се настройват тия модули и обикновено се използва зумер, който ви подканва да отворите вратата и да влезете. Обаче в случая по по-модерен начин се използва запис на говор, който в модул, който записва и възпроизвежда говора. В случая говора е записан като: вратата е отворена, заповядайте, влезте.
Това е модерен и интелигентен начин за отваряне на вратата на офиса.